Наталия Йорданова заради пореден случай на насилие над животно. Домашна котка е била застреляна през деня в събота в русенското село Тетово. Стопаните й се съмняват, че е използван боен пистолет, а това би могло да застреши живота и на хората, не само на животно. Каква е причината? Какво оръжие е използвано в случая? Ясен ли е извършителя? Наталия, с подробностите, здравей! Добро утро! Здравейте! На тази улица, където се намираме, става инцидента в събота. Да, и хората тук твърдят, че са се чули изстрели 2 часа през деня, което би означавало, че на това място могат да минат деца, които да играят, могат да преминават хора, автомобили. И инцидентът е опасен не само заради агресията над животното, но, Костадина Атанасова, вие сте собственичката на котерака, който е убит. Какво чувате вие и как разбирате, че тук навън, когато е излязъл домашният ви любимец, е застрелян? Ами аз бях вътре, в двора. Първо се чу един изстрел. След това, след малък интервал, още 4 последователни. Реших да излезна, понеже аз ги чувах от улицата. Идвате тук, където сме пред къщата? Аз излизам. Тук, като бях, виждам котето ми, ето тук. В тревата? Да. А въпросният човек, ето там. Човек, който работи наблизо и вие се съмнявате, че той е застрелял котката. Имаме записи от камерите ви, които обаче не са били насочени към това място, където се е случил инцидента. Може би нашите зрители ги виждат. Вие разговаряхте ли с този човек, когато се съмнявате, че той е застрелял котката? Да, аз първо го попитах 2 пъти кой застреля котето ми. Той мълчеше. След това му казах: ти ми застреля котката. Той продължи да мълчи. Чудеше се какво да каже. Накрая каза, че изстрели са от гората. И оттам да търся хората и че котката дошла, куцукайки до тука. Тоест той не си признава пред вас. Вие какво направихте? Котката прибрахте я някъде, обадихте се в полицията. Какво направихте? Ами аз бях в шок. Първото, което е, прибрах я. След време хукнах да търся в гората. Съседката ме настигна с колата да ме върне, защото видят съм в шок. Той продължи тука да върви да казва, че има пирони. Събираше нещо от земята, което не знам какво е. Някой... Невероятно какво. Ми, съчми, но каквото и да е. Аз в такъв шок бях, че тогава нямам как да мисля. Когато подадохте сигнал в полицията, какво ви казаха оттам? Вие вчера бяхте в районното управление. Да, аз вчера подадох. Значи вечерта, когато се почувствах добре, се обадих на 112 да съобща. Дамата каза: изчакайте. Върна ми обаждането, каза, че се е казали в понеделник да отида в Червена вода и там тогава да... И... Да, вчера отидох, подадох. Е... Наложи се да бъде направена аутопсия, за да има протокол. Да. Какво посочва лекаря, ветеринарния лекар, който е направил аутопсията, причината за смъртта каква е? Разкъсвания на бели дробове, на... От какво? От огнестрелна рана? От какво? Ами да, да. 5 мм огнестрелна рана. Разбираме, това, което вие в момента сте направила, е да сигнализирате полицията. Но кмета на Тетово, господин Терзиев, тук е населено място и то доста оживено. Събота. Много хора. За човека, за който има подозрение, че е стрелял, това създава някаква опасност. Имали ли сте подобни ситуации? Знаете ли той какво оръжие притежава? До този момент никога сме нямали подаване сигнали и жалби в кметство Тетово за нещо подобно. Но по принцип не е редно да се случват такива неща, каквото и да е, защото може да минава пешеходец, може да минава дете, друго животно. Този човек, за който са съмненията, знаете ли дали притежава законно оръжие? Познавам го. Това лесно може да се провери, нали, от органите на МВР, защото те се водят на отчет, нали, на разрешителни се изискват за това нещо. Предполагам, че има, но това може да се провери от органите на МВР. Благодаря ви. Госпожа Атанасова днес ще отиде и в прокуратурата и там да подаде сигнал за случая, за който ви разказа. Благодарим ти, Наталия. След малко продължаваме с един пълен абсурд с продължение. При това бъдете с нас.